А, тази тук премина над главата на Върбанов и сега Станислав Иванов е с нея в краката. Това винаги е опасно. Подаване към Бубакар Тунгара. Той с технични действия към Станислав Йорданов. Само че има вдигнат флаг за засада. И този гол няма да бъде зачетен. Да видим още веднъж. Сякаш се намираше в положение на засада. Точно така категорична е. Иначе отлични действия на Бубакар Тунгара, който